Здравейте, уважаеми зрители! Поверителен документ, съставен от висши представители на Католическата църква и Вселенската патриаршия, без уговорки признава първенството на римския папа над останалите глави на християнски църкви, наричайки го пръв сред патриарсите, а Рим първопрестолнина. Документът, който тепърва ще бъде обсъждан, е бил съставен от смесената православно-католическа богословска комисия, която заседаваше през октомври в италианския град Равена, въпреки че още в началото на тази среща представителите на Руската православна църква демонстративно я напуснаха. Така или иначе, текстът от 46 точки е определен като пътна карта за католико-православното обединение и се спира последователно на проблемите, които трябва да бъдат решени между двете църкви в името на единството. Идната седмица, на 23 ноември, папа Бенедикт XVI свиква всички кардинали от католическата църква, за да разгледат този поверителен документ. Вселенският патриарх Вартоломей, който бе на посещение в нашата страна, коментира идеята за първенството на папата пред всички останали глави на християнския свят като условие за бъдещото обединение. Негово светейшество бе любезен да даде единственото си специално интервю за българска медия пред камерата на Българската национална телевизия и предаването «Вяра и общество». Ваше светейшество, най-напред бих искал да ви благодаря, че приехте да дадете това специално интервю за Българската национална телевизия за предаването «Вяра и общество». Бих искал да изразя радостта и благодарността си пред Българската национална телевизия, която ми дава възможност да се обърна към благочестивия и обичан от всички нас български народ. За пореден път посещавам България и това посещение за мен е източник на изключителна радост и задоволство. Ваше светейшество, смятате ли, че поверителният документ от Равена, засягащ първенството на папата в християнския свят, ще бъде приет от всички православни църкви и че тази формулировка няма да внесе ново разделение в православието? Не съществува никакъв поверителен документ. Върху изработения текст от смесената комисия за диалог между католическата и православната църква в Равена имаше ембарго до определена дата. Сега тази дата отмина и текстът е на разположение на всички. Който го прочете внимателно, ще види, че в него няма нищо подозрително, нищо порицаемо. Всички ние, православните, защото в този диалог участва не само Вселенската патриаршия, но и всички православни, споделяме убеждението, че през първото хилядолетие от съществуването на църквата, когато тя е била единна, е имало първенство на римския епископ, на папата. Но това е първенство на почитание и обич, а не първенство на юрисдикция върху цялата християнска църква. Както ни учи богословието, това е първенство на човешкото право, създадено от потребността на църквата да има един глава и един координационен център. Римската църква е известна с първенството на християнската обич, но не и с някакво първенство на божественото право, дадено уж свише от Бога и Христос на светия апостол Петър, което било предавано от него на всички следващи римски епископи и предвижда юрисдикция на целия християнски свят. Подобно първенство православният изток никога не е признавал. На тази фаза от богословския диалог между православие и католицизъм се обсъжда въпросът за еклесиологията, учението за църквата, който лека по лека води до разглеждането на въпроса за мястото на римския епископ в структурата на цялата християнска църква. Какви са неговото място, неговите правомощия, компетенции. Ние, православните, както споменах, казваме, че сме готови да приемем първенството на Рим по смисъла, по който то е тълкувано и прилагано в периода на единната църква през първото хилядолетие след Христа. Упълномощените и от двете страни богослови, било то епископи, духовници или светски богослови, обсъждат този въпрос от миналата година, когато в Белград беше проведена първата среща на комисията за междуцърковен диалог след 6 годишно прекъсване. Диалогът бе продължен в началото на октомври в Равена
и ще продължи за години напред, докато успеем с Божията помощ и просветление да достигнем до едно приемливо за всички тълкования на първенството. Имаме много път пред себе си все още. Няма нищо тайно, което да обезпокои вярващите. Всичко е открито, всички участващи в диалога са избрани и упълномощени от техните църкви. Представена и Българската православна църква, но ми се струва, че този път нейните представители не можаха да дойдат в Равена. По принцип, цялото православие участва в този диалог и се надяваме да имаме добри резултати, неизменно на основата на учението и действията на единната църква. И все пак, Ваше Светейшество, дали всички православни църкви ще приемат една формулировка за първенството на папата? Не накърнява ли това историческата истина, че първата църква в света, основана от нашия Господ Исус Христос, е Иерусалимската? Вселенската патриаршия също има първенствуващо място в православието. Η ονομασία της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων. Именуването на Иерусалимската църква като майка на всички църкви е химнологичен израз, създаден за да напомня, че корените на християнството са в светите земи, където се е родил, страдал е, бил е разпнат за нас и е възкръснал Господ. Развитието на християнската църква през следващите векове, както казах, установява едно първенство на римския епископ, а след схизмата и на константинополския епископ, което първенство без затруднение се приема и от Иерусалимската църква. Що се отнася до Вселенската патриаршия, преди схизмата църквата е признавала първенството на римския епископ като първи трон на единната християнска църква. Константинополската църква е втората и така нататък. И след схизмата това първенство на трона преминава и върху Константинополския вселенски трон и се упражнява през цялото второ хилядолетие след Христа. В православния смисъл и тълкуване, Константинопол е координационният център на цялото православие за единството на православието и координира в наше време диалога с останалите неправославни църкви, свиква общоправославните събори. С други думи, това е една институция с първенство, необходимо за функционирането на цялата православна църква. Ако и когато с Божията помощ се споразумеем с католическата църква относно смисъла на понятието първенство, какъвто той е бил през първото хилядолетие, Вселенската патриаршия няма да има затруднения отново да признае Рим за първи трон и да заеме второто място, което е заемала преди схизмата.